Остани с мен, защото това, което ще ти разкажа, не е просто поредният търговски спор или дипломатически шум. Това е нещо по-дълбоко и по-опасно. За първи път в съвременната история президент на Съединените щати погледна най-близкия си съюзник и каза на глас: „Не ни трябвате“, не като грешка, не като извадена от контекст реплика, а като премерено, повтаряно твърдение, превърнато в цяла политическа линия. И докато фокусът на света е върху Канада, истинският урок от тази история е особено важен за страни като България, защото България знае какво означава зависимост, знае как изглежда, когато енергията, търговията и сигурността ти са вплетени в по-големи системи. Знае и какво се случва, когато някой реши, че може да игнорира математиката на реалността и да я замени с политическа риторика. Случващото се между САЩ и Канада не е далечна северноамериканска драма. Това е предупреждение. Нека започнем с енергията, защото именно там илюзията за пълна независимост винаги се разбива най-болезнено. Когато Вашингтон твърди, че не се нуждае от Канада, той на практика отрича собствените си вериги за доставки. Милиони барели петрол, газ и електроенергия пресичат границата всеки ден. Това не е теория, това е физически поток, върху който са изградени рафинерии, електрически мрежи, отоплението на домове. Да кажеш, че не ти трябва този поток, означава да твърдиш, че можеш да пренастроиш цяла индустрия за една нощ. В България сме чували подобни приказки. Чували сме как алтернативи ще се намерят бързо, как пазарът ще се нагоди. Истината е, че пазарът се наглася бавно, скъпо и често болезнено. Когато веригите са градени десетилетия, те не се късат без последствия. И когато една голяма сила реши да упражни икономически натиск върху най-близкия си партньор, тя не удря само него. Удря и себе си, и всички, които наблюдават и разчитат на стабилност. Търговията е следващото поле, където митът за «ние не зависим от никого» се разпада. Огромна част от обмена между САЩ и Канада не са готови продукти, а компоненти, суровини, междинни стъпки. Същият модел, който виждаме и в Европа и на Балканите. Български заводи, които изнасят части, не продават чужда печалба, а участват в обща система. Когато тази система се разруши с мита и заплахи, цената не се плаща от абстрактни държави, а от работници, потребители, малки бизнеси. И тук идва най-тревожният момент. Когато един съюзник бъде третиран като враг, доверието се пропуква. А доверието е валутата, върху която се гради сигурността. За България, страна на кръстопът, член на ЕС и НАТО, това не е академичен въпрос. Ако най-старият и най-близък партньор на Америка може да бъде притискан, унижаван и заплашван с икономическа сила, какъв сигнал се изпраща към по-малките държави? Това не е просто история за Канада. Това е история за свят, в който силните започват да вярват, че не им трябват партньори, а само лостове за натиск. И когато тази илюзия се сблъска с реалността, цената се плаща от всички. Това е първата част от тази история. Ако си готов, ще продължим. Остани с мен, защото сега стигаме до мястото, където тази история престава да бъде икономическа и започва да става геополитическа. Когато един съюз се разклаща, това никога не остава затворено между две държави. Вълните се разпространяват навън и достигат до страни, които на пръв поглед нямат нищо общо. България е точно такава страна. Малка, отворена икономика, силно зависима от външни пазари, енергийни потоци и политическа стабилност, гарантирана от съюзи. Риториката «не ни трябвате» не е просто обида, тя е сигнал. Сигнал, че отношенията вече не се възприемат като партньорство, а като сделка. Днес сделката е неизгодна, утре може да бъде прекратена. За Канада това означава мита, заплахи и публично поставяне под съмнение на суверенитета и бай. За останалия свят означава нещо по-страшно, че дори най-сигурните съюзи могат да бъдат условни. В Канада реакцията беше рязка и безпрецедентна.
Обществото, което десетилетия наред приемаше отношенията с САЩ като даденост, изведнъж се събуди в нова реалност. Масово недоверие, възраждане на национализма, бойкот на американски стоки, спад на пътуванията. Това не е емоционален изблик, това е рационален отговор на усещането за заплаха. Когато хората разберат, че партньорът им е готов да ги притисне, те започват да търсят изходи. Тук България трябва да слуша много внимателно, защото нашата история е пълна с моменти, в които сме вярвали, че някой голям ще се държи рационално и предвидимо, а после сме плащали цената, когато реалността се е оказвала различна. Сигурността на малките държави не се крепи на добри намерения, а на стабилни правила и доверие, че тези правила ще бъдат спазвани. И когато тези правила започнат да се рушат, икономиката реагира първа. Митата, наложени върху Канада, не удариха само канадските производители. Те удариха американските вериги за доставки, фабрики, потребители. Вносът спадна рязко, производствените разходи скочиха, инфлационният натиск се върна. Това е класически пример за самопричинена рана. И колкото по-голяма е икономиката, толкова по-голям е ударът, когато сам си подкопаеш основите. В Европа сме виждали това. България го усети, когато енергийните потоци бяха прекъснати, когато се оказа, че алтернативите не са нито бързи, нито ефтини. Урокът е прост, но често игнориран. Взаимозависимостта не е слабост. Тя е системата, която прави модерния свят възможен. Да я отречеш означава да отречеш начина, по който работи реалната икономика. Но има и още нещо. Когато един лидер започне да говори за анексия, за естествено подчинение, за това, че една държава съществува само благодарение на друга, светът настръхва. Такива думи сме чували и от други места, в други контексти, и знаем докъде водят. Сравненията, които международните наблюдатели започнаха да правят, не са случайни и не са преувеличени, те са предупреждение. За България, която живее в регион, където граници и сфери на влияние никога не са били абстрактна тема, това е особено тревожно. Ако силата започне да замества правото, ако икономическият натиск стане инструмент за политическо подчинение, тогава никой малък съюзник не може да се чувства напълно защитен. Тази история все още се развива, но вече ни показва нещо ясно. Когато една велика сила реши, че не й трябват партньори, светът става по-несигурен за всички. Ако си готов, ще продължим нататък. Остани с мен, защото сега стигаме до най-практичната и най-страшната част от тази история. Не до думите, не до риториката, а до въпроса какво реално би се случило, ако не ни трябвате, престане да бъде лозунг и се превърне в действие. Представи си го като мисловен експеримент, не като прогноза, а като проверка на реалността. Представи си, че утре енергийните потоци от Канада към Съединените щати спрат. Не защото е вероятно, а защото искаме да разберем мащаба. Рафинериите, изграждани десетилетия наред за конкретен тип суровина, внезапно остават без нея. Няма магически бутон за замяна, няма склад, от който да се извадят милиони барели подходящ петрол. Цените на горивата скачат, отоплението поскъпва, политическият натиск става мигновен. Това е ситуация, която в България не ни е чужда. Ние знаем как изглежда, когато енергийният пъзел се разпадне. Знаем какво означава несигурност в доставките, как икономиката започва да се задъхва, как обществото плаща сметката. И именно за това тази история трябва да се слуша внимателно, защото тя показва, че дори най-мощните икономики не са имунизирани срещу собствените си илюзии. Същото важи и за газа, и за електроенергията. Когато домовете зависят от стабилен внос, а индустрията от предсказуеми цени, прекъсването не е абстрактна криза, то е студени домове, спрели заводи, сринато доверие. В САЩ това би означавало регионални сривове, напрежение между щати, социален натиск. В Европа вече видяхме подобни картини и знаем, че те не се решават с речи. Икономическите последици се разливат бързо.
Производители, които плащат по-високи мита за суровини, не могат просто да ги поемат. Те или вдигат цени, или съкращават персонал. Понякога и двете. Потребителите го усещат с закъснение, но неизбежно. Инфлацията, която изглеждаше овладяна, се връща. Централните банки се изправят пред избори без добри решения. Това е цената на политиката, която пренебрегва икономическата логика. За България това е особено важен урок. Нашата икономика не е изолирана, тя е част от европейски и глобални вериги. Всяко разклащане на доверието между големите играчи се отразява и тук, чрез по-високи цени, по-малко инвестиции, по-голяма несигурност. Когато световните сили започнат да експериментират с зависимостите си, малките държави плащат непропорционално висока цена. Но най-дълбокият ефект не е икономическият, той е психологическият. Когато съюзник започне да се държи като заплаха, доверието умира. А без доверие няма дългосрочни инвестиции, няма стратегическо планиране, няма стабилност. Държавите започват да търсят резервни варианти, да диверсифицират, да се дистанцират. Това е бавен процес, но необратим и точно това виждаме да се случва. Канада започва да търси други пазари, други партньори, други маршрути. Това е трудно, скъпо и бавно, но веднъж започнали, рядко се връща назад. Защото всяка нова връзка, изградена извън САЩ, е връзка, която утре няма да бъде лесно прекъсната. За България този момент е познат. Когато доверието се загуби, дори и частично, страните започват да живеят в режим на предпазливост, а предпазливостта забавя растежа и прави света по-фрагментиран. Това не е краят на историята, но сме близо до нейния най-важен извод. Ако си готов, ще го кажем ясно в последната част. Остани с мен, защото сега затваряме кръга и стигаме до извода, който надхвърля Канада, надхвърля Съединените щати и засяга пряко бъдещето на страни като България. Фразата "не ни трябвате" изглежда силна, самоуверена, почти победоносна, но в реалния свят тя е опасна илюзия, защото тя отрича не просто един партньор, а самата логика на съвременната икономика и международния ред. Истината е проста и неудобна. Големите икономики не функционират в изолация. Те са вплетени в мрежи от енергия, търговия, технологии и доверие. Когато една нишка се скъса умишлено, цялата мрежа започва да се разплита. Америка може да вярва, че не й трябва Канада, но числата не вярват в политически лозунги. Потокът на суровини, на компоненти, на електроенергия и капитали не спира, защото някой го е обявил за нежелан. Това, което прави ситуацията наистина опасна, е примерът, който се дава. Когато най-мощната държава в света започне да третира съюзите като временни сделки, всички останали започват да се защитават. Не с думи, а с действия. Диверсифицират търговията си, търсят нови пазари, изграждат алтернативни съюзи. Това не става за една нощ, но когато започне, рядко се обръща. За България това е критичен момент за размисъл. Нашата сигурност и просперитет винаги са били свързани с участие в по-големи структури. Европейския съюз, НАТО, регионалните партньорства. Ако светът тръгне към епоха, в която силата замества правилата, малките държави са първите, които усещат нестабилността. Икономиката ни, енергетиката ни, дори социалната ни стабилност зависят от предсказуемостта на системата. Историята ни дава достатъчно примери какво се случва, когато самоувереността надделее над реалността. Държави, които са вярвали, че могат да игнорират взаимозависимостта, са плащали с години на стагнация, спад и загубено влияние. Светът не наказва веднага, той просто престава да се съобразява с теб, а това е най-тихата и най-опасната форма на загуба на сила. В този смисъл конфликтът между САЩ и Канада не е просто търговска война. Той е тест за това дали международният ред, основан на правила и доверие, може да оцелее в епоха на его и краткосрочни победи.
Всеки ден, в който тази риторика продължава, веригите на сътрудничество се разхлабват още малко, а възстановяването им отнема много повече време, отколкото разрушаването. Може би ще има отстъпление, може би ще има нови преговори и декларации за победа, но щетата вече е нанесена. Защото веднъж, щом един съюзник се почувства заменим, той започва да се държи така, сякаш утре може да остане сам. И това променя всичко. Накрая остава един въпрос, който България също трябва да си зададе. Как изглежда светът, в който никой не е сигурен, че партньорите му ще останат партньори? Това е свят на по-високи цени, по-малко доверие и повече страх. И ако има нещо, което тази история ни учи, то е следното. Взаимозависимостта не е слабост. Тя е основата на стабилността. А когато някой реши, че може да я игнорира, реалността винаги идва да напомни, че сметката се плаща, рано или късно.